Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Синьо! Що няма синьо, бе? Пазяте монстъри, държате! Мерси! Жив и здрав! Аз нарочно си мислиш, че не давах напред, защото този зад мен искаше да ме блъсне. И затова давах назад. Оле-ле, пак! Дай да се пазим, дай да се пазим! Пазим се! Жото, ей тук! Остри. Падайте! Опа! Айде! Не, жото да намериш, бе! Не може, бе! Разбираш ли? Черно. Чехнов, давай по. Рип. Не, брат, гати съхнала! Дай ми буста. Айде, аз го взех. Е, какво като той буст няма ти помогне? Бягайте, бе. Абе, брат, какво съм ти направил? Синьо. Айде, изчезни! Брат, искай да ти спаси за тебе! Бум! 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 Охо! 8 човека! След първия рунд. Найс! Това ми харесва. Червено! Така, спрях! Ух! 7 човека! А, само един е умрял. Така, това е... Оранжево, кафяво... Оранжево... Така, айде! Падайте! Охо! Останахме трима! Аз, Иванчо и Нутри! Леле, Иване! Ще ти изям, брат ми! Не, Иван няма да го печели. Оранжево. За тебе, не пред тебе. Това е жълто! А, гледай ги. Айде! Мачкай! Бате, това е мод за далтонист. Ако не си далтонист, не мога го минеш това. Защото жълтото не изглежда като жълто. Да, знам. Не, всъщност изглежда като жълто, но оранжевото изглежда като жълто също. О, самолетчета. Това няма го снимам изобщо. Това дори няма го снимам. Айде. И тука бустовете са важни, така че ако искаш си ги взимай. Аз взех един. Ох, кой се пита? Snoop Dogg. Ох, айде. Аз взех за първ път стелт. Опаля. А, и аз взех стелт. What? Това пък какво е? Може би ставам невидим? А, не, не за първе. Да, ставаш невидим. А за колко време ставаш невидим? Май към 10 секунди някъде. Ах, аз ще го пася за към края. Защото тогава е най-ужасно. А, ако оцелееш? Еми... Не! Брат! Това го виждах как пада за мен. Ама успях да се измъкна. О, на first person е толкова яко да бягаш. Аз едно съм в сафари. Аха. Бягам от слонове, брат. Ами тука са малки слончета. А, вече са 7 гонещите. Виж ли мона къде отиде да се спотаява, бе? Ай, умри. Чакай. Тоя самолет идва за мен. Разкарай се от тука. Ох, влязох във водата и се забавих, нищо. Само 8 човека са, самолетите се справят малко зле, този се разгуби пред мен, еха, браво. Аз мисля, че ще го спечелим това. Абе, я чай да си трая. Човек, защо го казах? Ох, гадни самолетчета. Оле-ле, бомбите падат! Ела на сафари. Чай, ти ли ме блъскаш? Не. Не, къмзата. 5 човека са вече самолети. 6, мале, какво става, бе? Много бързо умирате, хора. Пазете се. Крадец! Подскачаш като в цирк, човек. Самолет, пази се! Ей, тука съм още един. Нутри ме бутна и взех буста, мерси Нутри. Вече са 11. Това няма да се печели. Мале. Самолет! Да, жив съм, на косъм. Още един самолет, мале, тази бомба, човек!
Ми мина пред очите, след едно бях с VR очила. Пак самолет! Гадове мръсни! Гледайте колко съм много, бе! Една минута и 45 секунди, никакъв шанс да оцеля, никакъв шанс. Само оцели ли? Тото и се хлъзга, сега съм на масло. Даже по-зле, човек. Мале, чакай. Ще мина насам. Ох, то пък няма и къде да се скриеш, бе, да му се не види. Ай, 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 аз ще карам зад самолета. Бомба падна пред мене. Добре, че не е в теб, защото тогава ще да боли повече. 19 човека вече. Мали! Една минута. Не мисля, че това е възможно. А, буст. Стой, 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 стой. Искам да го взема, искам да го взема. Айде, какво е? Стелт! Yes! Добре, ако видя, че някоя бомба пада до мен, го използвам, за да се скрия. Проблемът е, че те падат твърде бързо тия бомби. 6 човека. Мале, 50 секунди. Аз съм жив, не знам как. А, гаден самолет! Човек! Помогни ми! Брат, моля ти се! Направи нещо! 30 секунди! В последните 15 ще си използвам буста, за да стана невидим. Така, 29 вече. Мале, какви бомби тук падат. Ох! Ле-ле-ле-ле, аз обърнах. Аз обърнах! Използвам го! О! Добре, че го използвах, добре, че го използвах. Така, какво ще ми даде? Speed boost. Добре, кой супер. Ме пута, бе? 15 секунди! 15 секунди! Газ! Газ! Айде! Айде! 3, знам, че мога! 5. Аз живея! 3, 2, 2 1! Браво! Yes! Човек! Двамата оцеляхме. Късмет. Добре, човек, дишай. Аз съм първи. Дишай дълбоко. Аз съм първи. Да, и аз съм един от първите. О, ама той е на сняг. Да. Двойно по-гадно. Господи, помогни ми. И умрях. Какво се случи, бе? Така. Ами, аз ще се опитам да го мина от първия път. Да видим какво ще стане. Ако го минеш от първия път, аз си делитам играта. Така ли? Добре. Да. Айде, хора. Ако го мина, крадете си 3 играта. Ма не, от първия път. Да, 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 напълно от първия път, човек. А, добре. Стой сега. Оп. Оп. Така. Айде. Удари ме някакъв ауспух. Буст, моля ти се. А така, най-накрая. Мале как бъгват. Мале как бъгват. Така. Не, не дей, не дей. Окей. А, краде, знаеш какво? Какво? Искам да си стриш играта. Човек, направи го от абсолютно първия път, без да умирам. О, купчето, брат, с стирчета. Сериозно. Да се, ела да издухам. Ела, ела. Ела, ела да паднем. Чакай, изчакай да се покаже времето. Хайде да скачам. Аз ще падна и на... Е, мен ме бутнаха. Видях. Човек, това тука, който го спечели, тогава го признавам, че е късметлия. Искаш да видим? Готов ли си? Брат, няма да го спечелиш ти. Ооо, как ме е да се. Краде си, не мене бе, брат! Не с лошо. Айде, бу крейзи. Леле, човек, това няма душа, бе. Боже, господи. Ма се заклещих. Ох, аз дори не знам как оцелях. Човек, това е утра счупено! Мале, едва минах от среща. Аз се засилих и мислех, че се спра. А, много мислиш. Ти жив ли си, бе? Гледай колко хора умряха само! Айде, това замина. Човек, аз бях минал другата страна и засилих, защото мислех, че мога да спра. Абе, Туник, какво съм ти направил? Не дей с лошо. А, не, аз тука само ще се пазя. То това е невъзможно с тия букуци. Опала! Сега ще видиш как някой няма да мине. Спри бе, спри бе, спри бе, спри бе, спри бе! Човек, това няма спирка! Ужас! Засили се бутин някой? Не, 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 не. Засили ли се, няма да спра.
Ох, ама защо слошо бе хора, бе? Айде, аз приключих курса. Не бе, не си бе, давай. Ето бе. Човек, ти лут ли си? Как оцелях? Това е мустанг под двигателя, бе. Айде, нутри заминавай. Много подценяваш това нещо. Опаля. Тига джема. Човек, ако завърша в топ 3, не знам. Чай, то всъщност вече сме топ 3. What? Ай, сега ще умреш, трети. Да, защото той ме блъска нормално. Давай, газ. Давам. Ох, отново излязох. Има шанс да спечелиш, те се бутнаха. Да, знам. Не, това сега ще ме тролва. Това ще ме тролва нарочо гад. Брат, не! Втори! Ей! Ако бях пред него, щях да го спечеля аз. Все пак втора позиция не е никак зле, не очаквах. Окей, спечели 3 от 4 игри. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!